Здравейте, сладури мои, и добре дошли в още едно видео. Както сте видяли от самото заглавие на видеото, днес ще ви покажа моята скромна грим колекция. Да, не съм като повечето момичета и най-вече влогарите. Нямам кой знае колко много гримове. Всъщност дори и не се гримирам в ежедневието си. Гримирам се само когато заставам пред камерата, за да снимам видео, и когато имам някакъв много официален повод за излизане. През останалото време, когато съм на работа, когато излизаме на разходка, когато излизаме на кино, на вечеря, аз не нося никакъв грим. През последните няколко дни съм отвикнала като цяло да нося някакъв грим върху кожата на лицето ми да слагам. Просто имам чувство, че се затормозявам. Винаги когато се завъртя на някъде, става всичко в фондиотен хайлайтер, червило и всичко останало. Същото и другата основна причина, поради която не харесвам да нося грим, е, че просто усещам маска върху кожата на лицето ми, която затормозява порите ми да дишат. И това е. Не харесвам да нося грим. Но сега съм записала курс за професионален гримьор и следващите 6 месеца ще се обучавам. Ако стигнам до ниво, в което мога да гримирам както някой друг, така и най-вече себе си, най-вероятно ще увелича и грим колекцията ми и тогава ще направя ново видео, в което да ви покажа по-голям и по-разнообразен избор на гримове, ако мога така да се изразя. Стига съм говорила, хайде... Искам последно нещо да ви кажа, че тях да забравя. В момента се намирам в моята гримьорно-гардеробна стая. Има ли такава дума? Будуар? Не знам. Добре. В моята стая, в която се гримирам, в която се оправям косата и всичко останало. От тази страна са гардеробите ми, там няма нищо интересно. От тази страна ми е огледалото, бюрото, гримовете, бижута, продукти за коса, които използвам, всичко останало. Ако ви е интересно, исках да кажа, да видите какво има в тази стая, пишете ми отдолу в коментарите под видеото и ще се организирам да заснема едно видео от сорта на румтур или нещо такова. Нещо каквото стане ще заснема. След това ще му дадем име, нека да видим дали искате изобщо и имате интерес към такъв тип видео. И това беше, което исках да ви кажа. Хайде да отваряме моите скромни два шкафа с гримове и да видим какво има там. Първият шкаф, в който държа гримовете си, е този. Започваме с тази част, в която държа мокрите кърпички, с които почиствам лицето си от гримът. И също така имам най-обикновени мокри кърпички за премахване на грим, с чиято помощ почиствам четките си за грим. Следващото нещо, което имам, са, разбира се, ядемки, с които си прибирам косата, когато се гримирам, за да не ми пречи. И започваме с, предполагам, най-интересната част за вас, а именно какви гримове имам. Започвам с този ред, ако мога така да се изразя, в който имам пудри, имам хайлайтери, имам бронзиращи пудри, ружове. Общо взето тези малки кутийки съм ги събрала тук, а тук са палитрите ми с сенки за очи. Започваме с първата пудра, която е на Huda Beauty. Между другото не крия, Huda Beauty определено са ми фаворити. Абсолютно всичко на Huda Beauty страшно много ми харесва. Ето така изглежда и самата пудра, която аз използвам на Huda Beauty. Между другото страшно съм доволна от тази пудра, хора. Толкова добре матира лицето, фиксира грима, като цяло наистина няма нещо, което не харесвам в тази пудра. Обожавам я и я използвам за направа на абсолютно почти всеки мой грим. Така, отдолу имам един бронзант, който е на Бершка. Купих се от магазин на Бершка наскоро. Оказа се доста тъмен обаче за моят контур на лицето ми. Това е руш на марката NYX, който е доста красив цвят. Руш на марката Essence. Ето така изглежда и вътре. Тук имам една секундичка. Това е хайлайтер на I Love Revolution. Купих си го съвсем наскоро от магазин на Notino. Ето така изглежда. Между другото искам да ви покажа в хайлайтерът колко е наситен. Не знам дали ще можете да забележите на самата камера. Вижте само колко красив цвят е самият хайлайтер на I Love Revolution. Наистина бюджетен и наистина добър
цвят. Следващият продукт, който ще ви покажа, е нещо, което страшно много харесвам, а именно бронзиращата пудра на марката The Balm Bahama Mama. Както виждате, сама по себе си е показателно колко много харесвам този продукт. Наистина много добре се пасва на моята кожа и лице. Следващият продукт е на марката MAC. Това е хайлайтер, който използвам, който наистина е с доста добро качество, по-леко пигментиране, но пък с наслояване става наистина много прекрасно изглеждащ хайлайтерът. Съответно, следващият продукт отново е на марката MAC. Това е бронзираща пудра, която получих за Коледа като подарък. Използвала съм я няколко пъти, много ми харесва. Харесва ми това, че е също от по-лека консистенция. Не знам дали ще можете да забележите на камерата, почти не се вижда. Трябва да се наслоява, за да се получи добър цвят. Но пък по този начин лично аз мога да си предам и по-естествен вид на гримът ми. И затова ми харесва тази бронзираща пудра. Следващото нещо, което ще ви покажа, е отново руж на марката Loomis. Следващото нещо е една кутийка, която е минерален фондютен, която съм си купувала от едни момичета, които тук в България произвеждат тази козметика. Много харесвам минералните фондютени, понеже според мен лично, особено когато не обичам в ежедневието си много да нося грим, обичам да слагам тях, защото поне не ми утежнява толкова кожата на лицето, колкото крем фондютените. Така, тук имам отново бейкинг паудър на NYX, която е с много финна текстура. Много приятно изглеждаща и много приятно правеща да изглежда гримовете. Много е хубава, много е финна между другото. И другата пудра, която имам, е на марката Catrice. Това тук е и бронзиращата пудра на I Love Revolution. Както ви казах, не съм ги ползвала с хайлайтърът, но ми изглежда доста приятен цвят с доста добра текстура. Следващото, което се крие тук, е руж на марката NYX. Много харесвам техните ружове, малки, компактни са, а и са с много красиви, пигментирани и наситени цветове. Сега за есенно-зимният сезон наблягам на ето такива, които са по-розови и червени. Според мен седи много чик на бузките. Тук имам и... какво е това? Само една секундичка. Да, това е една сенка на марката Essence. Не съм я използвала, но погледнете колко красив цвят е. Сега за зимният сезон много обличам блинк-блинк гримовете и всякакви производни на брокатените сенки и мисля, че ще ги използвам съвсем скоро тези. Следващото, което се крие тук, това е пигментът на марката MAC, който е в едно много красиво червено, кафевникаво. Много е траен. Между другото го използвам, освен за направата на сенките ми за очи, го използвам и като акцент върху тъмночервените ми червила. Тук имам още една палитра на The Balm, която е с руж. Поне за мен са доста приятни цветове и тази част я използвам като бронзираща пудра, когато искам по-лек и по-ежедневен грим. Палитрата на L'Oreal, която е с пудра, която между другото не съм използвала кой знае колко много, поради простата причина, че ми е малко бледичка за лицето ми. И най-отдолу, поради простата причина, че не го използвам кой знае колко много, е една палитра, която получих като подарък с коректори, най-различни цветове, с най-различни функции, но както виждате почти не съм я използвала, предпочитам да си използвам по-плътни и по-гел кремообразни, по-течни по-скоро коректори, отколкото тези. Започваме и с най-интересната мисля за вас част, а именно палитрите ми сенки за очи. Първата, която имаме, е White Peach на марката Too Faced. Ето така изглежда и палитрата. Между другото, прави ми впечатление, че когато палитрата се отвори, тя мирише да е супер наситено на парфюм. Самите сенки са много ароматни, но пък харесват ми пигментацията им, по-слаба и не е чак толкова наситена и може би това е малко като минус според мен, не е много силната пигментация на тоновете, които са в палитрата, но пък са по-свежи цветове,
телесни, топли нюанси също има и студени нюанси, може да създавате много различни гримове. Харесва ми и частичките, които са тези сенки с брокатените частички. Следващата палитра, която имам, е тази на Sleek. Тя е с по-нюд, по-топли нюанси. Общо взето, аз съм от хората, които харесват по-топлите и по-нюд нюанси. Между другото, ще забележите, че почти всички палитри са с такива нюанси. И както виждате, дори съответно използвам повече тези двата цвята за ежедневният ми грим. Следващата палитра, която се крие в моят шкаф, е тази на Макта Мак, която отново, както виждате, е с, както ви казах, по-кафеникави, по-червени нюанси. Харесвам за този етап. Наблягам на този вид на гримът ми. Тук ми хареса, че имат хайлайтър, имат по-наситено черно. Червеното в тази палитра, между другото, е едно от най-любимите ми червени. Следващата палитра е палитра, която може би няма жена, която да се интересува от козметика, да не я знае и като цяло да не е залята от доста ревюта в Instagram и в онлайн пространството от тази палитра, а именно New Nude на Huda Beauty. И така изглежда и самата палитра. Мисля, че знаете, доста интересни брокатени глитер нюанси има в тази палитра. Също така това е един води се база за нанасене на тези, които са глитър нюансите, но аз не съм доволна конкретно от този цвят. Някак си не ми фиксира толкова добре глитър сенките. Има много красиви матови цветове. Тази палитра от към матовите цветове съм много по-доволна, отколкото предишната палитра на Huda. След малко ще ви покажа и нея. А в ето това златисто... Боже, аз съм влюбена. Използвам го толкова много, толкова често, че почти няма майче грим, който да не си правя с него, когато искам да е малко по-блинк. Следващата палитра, както ви казах, отново е на Huda Beauty. Desert Dusk е тази палитра. Както ви казах, от тази палитра имам доста някакси по-негативни впечатления, отколкото от предишната, която ви показах Nude. В тази палитра, както виждате, има доста повече тъмни нюанси, но някакси пигментацията на матовите нюанси не е толкова силна, колкото при тази на New Nude. Поне това е моето лично мнение, не съм професионалист. Не казвам, че не харесвам тази палитра, напротив, харесвам я. Много съм доволна от нея, особено както виждате от цвят Cosmo. Следващата палитра е на Art Deco. Ето така изглежда Most Wanted. В цветове, които са доста симпатични, малко за по-опушен грим са. Следващата палитра е на марката W7. Имам още една, между другото купих си ги поради проста причина, че всъщност те са доста стари. Мисля, че вече, даже не знам на колко години са, мисля, че около 2 или 3, не знам. Купих си ги поради проста причина, че са метална кутийка и мислех, че изглеждат много добре, когато ще пристигнат. Качеството на стенките не ми харесва. Имат доста не много приятни за мен перлини от блясъци, които на мен не ми харесват и затова почти не използвам тази палитра. Следващата палитра е Meat Matte на The Balm. Много харесвам. Козметиките, които страшно много харесвам, са The Balm и Huda. Ще ви направи впечатление. Ето така изглежда и самата палитра на The Balm. Изключително наситени и пигментирани цветове, в които аз съм страшно влюбена. Толкова са, особено това черното, няма да ви казвам колко е наситено. Погледнете го. Много е добро. Всичките цветове, всичките стенки, всичките абсолютно, които са грим неща на марката The Balm с много добра пигментация. Следващата палитра е отново на марката The Balm. Това е една доста стара палитра, която имам. Тя също е доста така, да се изразя, изстрадала. Както виждате, тук вече почти няма никой. Тези сенки, извинявам се, които са с перлените частички, почти не съм ги използвала. Това също доста често съм използвала. Това, черното отново. Следващата палитра тук е на Revolution, която е с... която е отново с матови и перлени оттенъци на различните цветове. Използвала съм я преди време доста често и то при това, когато си правя ежедневен грим, но сега някак си повече наблягам на палитрата на Sleek, която ви показах преди малко. И последната палитра, която имам, е тази, която е на марката Essence.
правила съм дори видео само с тази палитра Грим. Между другото, доста добра палитра, много добре се представя. Цветовете са доста пигментирани, доста наситени. Това тук са цветове за вежди, а това тук са смесители, с които може да си коригирате цветовете на сенките. Има съответно матови и перлени нюанси. Следващият шкаф е шкафа, в който държа фондиотените си, червилата ми, молевите ми за устни, спирали и някои козметични продукти. Започвам отново с тази част. Тук са бюти блендерите ми, гъбички, с които да коригирам гримът си. Също така имам спрейчета, които съм си купувала от DM, които са за почистване на четките ми за грим. Фиксиращият ми спрей за грим на марката Urban Decay, който между другото използвам супер много и съм супер доволна от него. Тук е и матиращата ми база за лице преди грим на марката MAC. Ако сте гледали видеята ми за грим, знаете, че тези две неща ги използвам почти във всеки грим. Тук имам едно олио, което ми помага понякога с разнасянето на не толкова течни фондиотени. Той е на марката L'Oreal. Също така имам спрей фиксиращ грим, който е на марката NYX. Имам матираща основа за лице, която е на марката Wet n Wild. Също така тук е последната ми база за грим, която е на марката Avon. По-назад имам изкуствени мегли, които между другото никога не слагам, защото не мога първо да си ги сложа. И второ, самите лепила за меглите някак си ме дразнат. Спиралите, които използвам са... Това е една спирала, която ми подари една моя приятелка. Била е в, мисля, Грация или в някое такова списание. Тя е била много доволна от тази спирала и ми я подари на мен, но аз не съм определено никак доволна от тази спирала. Следващата спирала, която ще ви покажа, е едно малко джобно форматче на спиралата на Sephora. Изключително съм доволна от тази спирала и смятам да си закупя малко по-голям вариант от нея, защото вече ми е на привършване и наистина много добре разрейства миглите ми, прави ги да изглеждат малко по-обемисти и малко по-дълги. Имам една спирала, която е на марката She, мисля, че от DM съм си я купувала. Следващата спирала е Paradise на L'Oreal. Мисля, всички сте я виждали, всички сте чували за нея, но аз не мисля, че съм толкова доволна от нея. Използвам я, харесва ми, но не толкова, колкото в онлайн пространството се промотира тази спирала. Имам една спирала на марката Essence. Една от най-любимите ми спирали, които съм използвала, ето тази на марката L'Oreal. Не мисля, че има друга спирала, която да е бюджетна и да е направила такива чудеса с моите мигли. Изключително много ги издължава, изключително много обеми им придава, не ги слепва, не се наслоява. Общо взето нямам нещо, което да кажа за тази спирала и да не е положително, да не е толкова да изразя огромното си впечатление от тази спирала и ви я препоръчвам наистина. Имам една спирала на марката Kiko, една на марката Maybelline. На марката Maybelline имам още две спирали, които мисля, че всички си знаете, всички сте ползвали. И последната е на марката NYX. Тук са молевите ми за устни и някои за очи. Няма да ви ги показвам всички. Доста са разнообразни цветовете им. Имам на Avon, на NYX, на Flammer, на Huda, на Lumis имам, на Golden Rose. Общо взето доста различни нюанси с зависимост, разбира се, от цветовете на червилата ми. Тук, където си държа фондиотените и коректорите, имам един озарител, течен хайлайтер на марката Catrice. Също така имам база за грим. Не нанасям сенките си върху очите си без база за грим. Тази е на марката Aura. Тук, както ви казах,
Обожавам всички продукти на Huda Beauty. Ако търсите изключително покривен и наситен пигментиран цвят коректор, който да върши чудеса, повярвайте ми, това е. Имам фондютен, който е на марката Kiko, който между другото е доста тъмен цвят и използвам само единствено, когато реша да контурирам лицето си с фондютен. Имам фондютен, който е на марката MAC, който не използвам толкова често вече, поради проста причина, че не е матов. Имам коректор на Kiko. Имам един фондютен, който доста съм използвала, който е на марката L'Oreal, който също използвам предимно, когато е лято и кожата ми има загар. Тук е един фондютен на марката Dior, който си купих за първи път преди, мисля, 2 години и от тогава не спирам да си го купувам всеки път, когато свърши флакончето. Изключително съм доволна от покритието му, по-натурален и естествен вид предава на кожата на лицето ми. Следващият фондютен тук е на марката Rimmel. Следващият фондютен е на марката Inglot. Между другото, харесва ми този фондютен, отново с доста покривни свойства, но не го използвам толкова често, поради проста причина, че е малко по-гъст и ми трябва повече време за, съответно, за преливането на фондютен и нанасянето върху кожата на лицето ми. Тук е Huda Beauty. Да, няма да коментирам. Всички сте виждали отзивите на инстаграмери и на влогъри за този фондютен. Аз просто мога да го потвърда. Няма толкова добър фондютен, който да съм пробвала до момента. Следващият фондютен е един много бюджетен и също време много мой любим фондютен на марката Maybelline, който е супер покривен, супер плътен, супер издържлив и на марката L'Oreal, който също харесвам, поради проста причина, че е матов, няма толкова покривни свойства, не е толкова плътен, не е толкова пигментиран цветът, но пък създава един наистина много добре изглеждащ дневен грим и мен ми харесва. Започвам с коректорите. Имам един коректор на марката Essence. Тук имам коректор на Bourjois. Тук са двата коректора, които са моите и не само мои, на много жени използват този коректор. Изключително плътен, изключително покривен цвят. Тук имам база за сенки за грим, която е на марката Essence. И последните две неща, които имам тук, са коректор на марката MAC, който между другото е доста... също не е много използван, поради простата причина, че е по-твърд. Аз харесвам течни коректори. И един коректор на марката Catrice, който отново поради тази причина не е използван толкова много. Така, започваме с последната част, именно отделението, в което си държа червилата. Те са... не са много, но не мисля да ви показвам и да изпадам в подробности за всички червила, понеже ще стане прекалено дълго видеото. Искам да ви покажа нещо, което е на марката Carmex и е балсам за устни, който предава изключителна мекота на устните. Имате ли напукани устни? Струва 5 лева, мисля, едно такова флаконче. Много е добро и наистина до сега не съм попадала на толкова добър балсам за устни, който да омекотява така устните ми. Имам червило, което е на Huda Beauty, което е в ето този изключително наситен червен нюанс. Имам червило на Yves Saint Laurent, което е червило гланцово с блясък. Ето така изглежда и самият цвят. Имам малки мострички на червило на Shiseido, на Douglas. Имам няколко червила, които са от колекцията на L'Oreal и Balmain. Между другото, тези червила са наистина много добро попадение. Страшно много харесвам ексцентричните цветове на тези червила. Също така харесвам и силната пигментация и издържливост на нюансите, които са. Купувала съм си, както виждате, имам червено, едно сиво кафяво и едно малко по-нюд сталесно като цвят. Ето така изглеждат и трите ми червила на марката Balmain. Едно от най-любимите ми червила, което е на марката Chanel.
Това е със сигурност най-матовото и издържливо червило, което до момента е пускано на пазара. Имам червило, всъщност мисля, че са две червила на марката Kiko, които изглеждат ето така, тъмнолилаво, всъщност те и двете са тъмнолилави, но са с малко по-различни оттенъци на тъмнолилавите. Течните червила, имам течно червило на Худа, което между другото е доста матово, но аз имам малко забележки от това червило и затова не съм си купувала и другите нюанси. Тук мисля, че имам 3 цвята от течните червила на Golden Rose. Особено сега за зимният сезон обожавам да използвам тези два цвята. Имам едно червило на марката Inglot, няколко червила на марката Gosh имам тук. Тези, отново балсам за устни. Имам червило на марката The Balm. Отново са в малко по-ексцентричен вариант. Самата кутийка на червилото е във формата на куршум. Имам, какво е това? Kiko, което отново е в един доста ексцентричен, не е много традиционен сив цвят. Това е мат червил на Catrice, от което съм изключително недоволна. Ужасно седи на устните, ужасно ги изсушава. Имам 4 червила, мисля, да, на NYX, които са матови. Мисля, че 2 от тях са матови, не, 3 от тях. Да, 2 са матови, 2 са гланцирани. Имам, мисля, 2, да, течни мат червила на марката Avon. Имам 2 червила на марката, не мога да я произнеса, които съм си купувала от Милано, които са в червената гама. Едното е матово, другото е леко с гланц. Отново имам едно червило на марката Avon, което е доста старо, но е в един доста интересен тъмно-лилав нюанс, който на мен супер много ми харесва. Имам 2 червила, които са на марката Max Factor, които само по себе си сега ще ви покажа докъде са използвани, особено това розовото. Е доста изразходвано и червеното. Много ги харесвам. Имам 3 течни червила гланц. Нюансите са на марката Essence. Имам червило на марката Golden Rose, което е един много прекрасен тъмночервен матов цвят. Също още едно червило, мисля, че отново е на Golden Rose, което е в отново тъмночервено. Също така на марката Catrice имам един много приятен цвят, който особено пролет обожавам да нося. Имам едно червило, което беше в списание Грация, мисля. Но пък нюансът му е много красив и за пролетните сезони обожавам да нося такива по-пролетни цветове. Имам едно червило, което е от Грация. Преди време използвах доста често, защото има един много красив тъмночервен наситен нюанс, но сега не използвам чак толкова често. Едно течно червило на марката Flamar. Течно червило на Yves Saint Laurent, което много харесвам, което искам да ви покажа. Самата четица за нанасяне на червилата във формата на устни. Много ми харесва. Ароматизирано е в един много изкрящ нюанс, който обожавам да нося лятото. И последното нещо е течното мат червило на марката The Balm. Прекрасни мои, както видяхте, показах ви и моята колекция от гримове. Споменах ви от 9, че не обичам да се гримирам. Искам да подкрепя и да кажа на всички момичета, че това, че не носите грим, не ви прави по-различни. Напротив, вие сте естествени. И също искам да вметна, да ви кажа, че не е важно колко богато количество грим притежавате. Всъщност, като цяло, с времето ще се научите, че ще използвате може би 1-2 фондютена, 1-2 коректора, една пудра и една палитра сенки, в които ще са ви необходими, ще съдържа самата палитра необходимите за вас нюанси. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото и отделихте от времето си най-вече да ме гледате. Прекрасни сте, обичам ви за това и съм ви страшно благодарна. Не забравяйте да пишете под видеото в коментарите отдолу дали искате да видите румтур и общо взето може да пишете, да ми дадете съвети какви видеа искате да заснемам, понеже някакси
Музата ми се губи напоследък. Не мога да взема решение какви видеа биха ви били интересни да заснема, за да ги заснема, да ги обработя, да ги кача. Доста рядко качвам видеа в канала си, точно поради тази причина, че се чувствам несигурна в това какво вие бихте искали да видите, така че моля ви се, дайте съвет какво да снимам. И това е. Тези от вас, които не са ме сабскрайбвали, бутончето, камбанката също, за да получавате известие всеки път, когато качвам видеа. Няма да ви спамя много, рядко качвам видеа, така че не се притеснявайте. Също така може да ме последвате и в Instagram профилът ми. Там може да се запознаваме лично с вас, да си пишем и да обменяме някакви идеи. Благодаря ви, прекрасни сте, за което. Това е, мили мои. Видеото приключва с една целувка, с пожелание да бъдете щастливи, да бъдете удовлетворени от това, което вие сте и което притежавате, и не се трогвайте от другите. Нека те да си живеят техният си живот. Бъдете истински и бъдете щастливи. Целувам ви, прегръщам ви, обичам ви, мили мои. Чао, чао и до следващото видео.